Рекорд по всенародно пеене на химна на светите братя Кирил и Методий в Бургас. Над 1000 ученици, учители и граждани се включиха в най-масовото пеене на "Върви, народе възродени". Идеята повече хора да научат и запеят химна за създателите на българската азбука е на диригента на хор "Родна песен", а поводът 50-годишният юбилей на хора и 1150-та годишнина от създаването на азбуката ни. Те са два емблематичните химна, едното на България, другото на Кирил и Методий. И е срамота човек да не го знае, а още повече поне един път живота си да не го е изпял. Този филм, знаете ли за кого е? Да. За Кирил и Методий. Кирил и Методий са много хубави хора, които са написали азбуката и всички... Да, българската. И ние всеки ден говорим колко мили хора са и че много хубави букви са написали. Макар да се случва за първи път у нас, масовото пеене на химна, написан преди повече от век от Стоян Михайловски по музика на Панайот Пипков, няма да влезе в рекордите на Гинес, но даде заявка за следващата година. Иначе всенародното пеене зареди с настроение и сложи началото на традиционното за Бургас празнично шествие за 24 май, в което се включиха и отдавна завършили ученици. Искаме да покажем на всички ученици, че тук в ученическото общество се раждат най-дългите, най-трайните, най-хубавите приятелства за цял живот. За BTV новините от Бургас, Лора Стаматис.